Здравейте, милиони дистрибутори на Forever! Казвам се Стив Хачет и съм вице-президент по производство и продуктови иновации. Днес с голямо вълнение ви представям Vital 5. В Forever предлагаме много чудесни продукти, но сега ще ви разкажа за 5 от тях, защото са жизнено важни. Пръв и най-важен е гел от Алоe Vera. Той е ядрото на Vital 5. Превъзходен продукт, богат на хранителни вещества. Алоe Vera съдържа 200 естествени активни съставки, които хранят вашето тяло. Сред тях са пребиотиците, чудесни спътници за полезните бактерии във вашите черва и тяхна храна. Здравето на пробиотиците е ключово за доброто състояние на храносмилателната система. Те я подготвят за правилно усвояване на полезните вещества от храната и за предоставянето им в оптимален вид на нашите тъкани и органи. Едва ли има по-добър начин да започне деня си от няколко глътки гел от Алоe Vera. Следват пробиотиците. Както вече стана дума, това са полезните бактерии в нашите черва и ролята им за здравето ни е много важна. Трябва да се стремим 85% от бактериите в чревната ни флора да са полезни. Във всяка малка перличка на активния пробиотик на Forever има милиарди полезни бактерии от общо 6 различни щама. С ежедневен прием на пробиотици ние подкрепяме заселването на добри бактерии в храносмилателния си тракт и повишаваме нивото на усвояване и оползотворяване на хранителните вещества, с които се зареждаме всеки ден. Не бива да забравяме и Арги Плюс. След като ценните нутриенти вече са усвоени от тялото ни и то в оптимален за него вид, те трябва да бъдат доставени до всички наши важни органи и тъкани с помощта на кръвообращението. Именно тук изиграва и своята роля Арги Плюс. Този чудесен продукт е създаден да ви снабдява с аминокиселината аргинин, която организмът ни превръща в азотен оксид. Според изследване, удостоено с Нобелова награда, азотният оксид разширява кръвоносните съдове и улеснява свободното движение на кръвния поток и подхранването на всички органи с кислород и хранителни вещества. А сега, нека да поговорим и за Арктическо море. Тази добавка ежедневно ни снабдява с незаменими масни киселини. Държавни представители и учени по цял свят не престават да ни насърчават да включваме поне по 1 грам от тези важни нутриенти в дневния си хранителен режим. Проблемът е, че нашите тела не ги произвеждат сами и трябва да си ги набавяме чрез храната или с хранителни добавки. Арктическо море предлага идеално съотношение 1:1 между ЕПА и ДХА и осигурява повече от 1 грам полезни омега-3 масни киселини, които подпомагат нашето тяло и ни зареждат с необходимото дневно количество от тези важни нутриенти. И накрая, но не и по значение, нека поговорим за Дейли. Forever Daily всеки ден ни осигурява оптимална доза незаменими хранителни вещества, необходими ни за бързаното всекидневие. Те ни помагат да попълваме дефицитите, причинявани от неправилното хранене и влиянието на всички замърсявания и токсини в околната среда. Какво да правим, щом ежедневно не успяваме да си набавим по някое важно за здравето ни хранително вещество? Попълваме липсите с Daily. Продуктът съдържа 55 нутриента в комплекс от алоe олигозахариди, който увеличава бионаличността и усвояването им от нашето тяло. Това са 5 ключови продукта, които нарекохме Vital 5. Много важни за вас, за вашето здраве и вашата жизненост.